И здравейте хора, в момента няма да играем нищо, просто ще правя влог с моят приятел Станислав. Ето го, го виждате. Ще ритаме футбол и си говорим. Клипчето ще съдържа само игри на футбол. Да. Говори по-силно. Качиш? Говори по-силно. Някой. Говори по-силно. Я бас. Да. Оу, между краката 50 стинки ми дължиш. Даже и не гледах камерата, ама пак. Мислях сигурно кога ще фарал, но нещо не стана. И затова не ми се почва с начало, аз съм четвърта арена. Нямам никакви легендарки все още. Не искам да имам легендари карти. Който играе, може да ми пише в коментарите. Аз ако я мина, може просто да се изтегля пак и да продължим от начало. Има герои, които съм си ги купил с пари, но не истински пари, а пари... Опа, закрих камерата. Пари такива от играта. И... Дай, я пас. И да, не знам още не предлагайте в коментарите какви игри да играя. Искахте мешна, ама не можа. Още не знам как да се сложа интро. Опа. Който знае 101 училище, ето го. Може да дойде да литаме само в уикендите и всички други уикенди, да. Окей, добре. Да. Не исках да такова май това ще е за този влог. Не беше дълъг, не беше кратък. Айде се ходя да Хора, ако ви е харесало това видео, ще споделим тази топка във Facebook. Напишете Христо Иванов, ще му видите и ако споделите видеото, ще намерите Христо Иванов и ще подпишем тази топка на Христо Иванов и аз и ще подарим на първия, който сподели това видео. Чао хора, беше ми приятно. Да, беше ни приятно, много ни беше приятно. Всичко това, което той каза е абсолютна истина. И да, чао. Бях Христо Иванов, беше ми приятно с вас да играем футбол. Да финтираме. И да, аз бях Христо Иванов, не забравяйте да пуснете по един лайк и чао.